Станаха две, брат. Ела да видиш, бързо, бързо. Земя, зелените човечета, брат. Това ми е много интересно, кой ще бъде с изненадан от извънземни. Ма какво са това? Китайски фенери ли са? Какво е? Ти обут ли си какъв китайски федерал, брат? Какво е? Самолет някакъв. Късъм. Ева, че мига. Виж, тук мига съвсем лекичко. Това ще видиш, брат. И другото самолета, но просто лети в такава позиция, че ти прави крива главата. Пак ти кривите самолети, бе. Самолети са, брат. Иллюзия. Не чуга. Това беха летящи ни, бе. Да, брат. Затвори си вратата.